поза вранку. Мото вранку. Кажу, да е Боста само държава за дочака. И да сме на пърболи се поди му моза. Кажу, обеки арка и утверане бомбе. Шлака чисти сумбе, али звани е бомбе. Кажу, што е баби мило, твое се и сиво. Кажу, не е майци, ганчу, продай на кило. Кажу, не мой поде думачка, аз много убия. И дали сме добра, али да е во на судия. Чудотворни сами против врдом коли врдом.